На 20 януари петък вие сте Денят започва. Аз съм Иво Никодимов. Добро утро. Докато властта в държавата се сменя, депутатите броят последните си дни в парламента, а централната власт се бори с снежните виелици, кметовете имат две предизвикателства – снега и общинските бюджети. Краят на януари е срока, в който общинските съвети трябва да приемат план-сметките на общините за тази година. И то отново в условията на говорене за децентрализация. Добро утро на Донка Михайлова, кмет на Троян. Добре дошла. Добро утро. Сега, госпожо Михайлова, какъв бюджет се очертава в Троян за тази година? Троян ще има един добър бюджет. Ръста на бюджета ни е 15%. Мисля, че това е прецедент в българските общини. За съжаление, троянският бюджет не е типичният пример. Типичният пример за българската община въобще. Защото българските общини приключват годината с близо 200 милиона просрочия. Това е един психологически праг, от който нататък нещата могат да станат непредсказуеми. Сега, при вас откъде обаче идва това увеличение от 15%? Троян е особен град. Град на предприемчиви хора, в който почти няма безработица, бизнесът е жив, хората си плащат данъците. Достигнахме през тази година 77% събираемост. Умяхме да преструктурираме доста дейности, като се разделихме с външните изпълнители на практика за всички комунални дейности. И всички дейности, свързани с ежедневието на общината, като започнем от сметосъбиране, сметоизвозване, улично осветление, озеленяване и много други, извършваме сами. Този тип управление доведе до добри резултати, които намират отражение в бюджета. Как си обяснявате това в пазарни условия? Да се оказва, че този тип дейности, които е нормално да бъдат отдадени, да се извършват от фирми, всъщност се оказват много по-ефективни, ако ги извършва общината. Особено, то, разбира се, зависи горе-долу и от мащабите на една община, но как си обяснявате, това е като че ли доста противоречиво? За мащабите на малки общини от рода на Троян, аз мисля, че това е добър модел. Добър модел, защото ние икономисваме и връщаме отново в бюджета средствата, които фирмите и изпълнители акумулират като печалба. Дори ако приемем, че те са коректни изпълнители, което не винаги е така. От тук нататък стои въпроса доколко една община има капацитета ефективно да управлява този тип дейности, защото в крайна сметка общината има и много други отговорности. Каква е, например, вашата субсидия от републиканския бюджет? Средно в българските общини съотношението субсидия-собствени приходи е 40 към 60%. В община Троян собствените приходи са в обем 45% от бюджета. 55% ви е субсидията от националния бюджет. Много е важно да търсим ръст на местните средства, защото средствата с местен източник означават свобода за една община. Свободата да извършва дейности, които отговарят на потребностите на жителите. Средствата, които пристигат от републиканския бюджет, са строго целево предназначени. Те често идват в общинския бюджет, като в една каса, след това отиват по предназначението си, примерно в училищата, в социални институции. В този смисъл битката на българските общини е да бъде сменен модела на финансиране на общините, така че голямата част от приходите в общинския бюджет да бъдат собствени. Това на практика ще ни позволи в една много по-висока степен ние да отговаряме на потребностите на жителите. Ама как да стане това, като, например, има общини, в които, например, бизнесът е много малко, за да може общината да разчита само на собствените си приходи, на голяма част от собствените си приходи. Има общини, които реално собствените им приходи са данък сгради и такса смет. Това важи за голяма част от българските общини.
Основните местни приходи за българските общини са приходи от данъци, които са свързани с имуществото. Както вие казахте, данък сгради, данък моторни превозни средства. Европейския модел показва, че основната част от приходите в общините идват от данъците върху доходите. И това е модел, който ние настояваме от дълги години българската държава постепенно да започва да внедрява при нас. Много дълго време поставяме въпроса за финансова децентрализация, модел, който на практика не се случва. На 20 февруари Националното сдружение на общините ще проведе свое общо събрание. На това общо събрание ние ще отправим послание към основните политически сили и ще поискаме техен ангажимент в навечерието на изборите, че най-после процеса на финансова децентрализация ще бъде рестартиран. Проблемът обаче е дали той ще доведе това, което искате, до нещо добро. Защото аз мога да бъда работодател и да притежавам производство във вашия град, но в същото време да съм регистриран в който и да било друг град. Било във Варна, било в София, било в Каспичан, било някъде другаде. И тогава аз чисто административно пак тези данъци ще ги плащам, например, там, където е моята регистрация. Това, което ние искаме, е да получим 2% от данъка върху доходите на физическите лица. Физическите лица, които получават доходи в нашите общини, на територията, на която работят. Ама разбирате ли какъв е проблема? Че той работи на територията на вашата община де-факто, но де юре е все едно работи на територията на София, защото моята регистрация като негов работодател, да речем, е в София или в Ихтиман. Няма значение. Вие поставяте един проблем, който сигурно би се случил в практиката, но аз мисля, че това е административен проблем, който е решим. Ние поставяме принципа. Принципа българските общини да получават данъци от доходите на хората, които живеят на територията на тези общини. И ще ви кажа защо. Ето, веднага ви давам контрапример. На територията на София по адресна регистрация, постоянен или настоящ адрес, да речем, живеят хикс хора, да речем 1,5 милиона, а реално са може би 2 милиона. Тоест има едно немалко количество хора, които дори не променят адресната си регистрация, когато се преместят да живеят в друго населено място. За тук проблемът е какъв е критерият? 2% от каква част хора, тоест нали, тези 2% от кои хора ги взимаме, за да ги върнем в община? От хората, които получават доходи на територията на съответната община. И това е лесно установимо. Хората, които работят в София, е естествено да отчисляват своя данък в София. Хората, които работят в Троян, да отчисляват своя данък в Троян. Това е лесно установимо, тъй като се знае кой къде работи в тая държава. И не това е проблема. Проблема е в подхода. Аз ви говоря за малките камъчета, които могат да се окажат сериозна пречка и след това повод за спорове, защото как го изчислихме. Много ни се иска да създадем модела и после да мислим за малките камъчета. Сигурно малки камъчета ще има. Но не бива заради малките камъчета да не движим колата напред. Да. И това е неизбежно да се случи, защото аз отново връщам разговора към тези общини, които са приключили миналата година без да разплатят сметките си и на практика без да окажат услуги на гражданите, услуги, от които те се нуждаят. В условията на тежка зима, в условията на огромна потребност на пари за снегопочистване, за социални услуги, за осигуряване на отопление в детски градини и училища. Троян, сама казахте, е една от общините с сравнително ниска безработица. Как се постига това в една малка община обаче? Троян е една от общините с трайно ниска безработица. Приключваме годината с 5,2% безработица. На практика това е безработица близка до здравословната.
Това се постига най-вече с... Може би даже и малко по-здравословната за българските условия. Така счита нашия бизнес. Това се постига с предприемчивост на местните хора, с добро управление на бизнеса им, с добро взаимодействие общини-бизнес и с създаване на една среда на предприемчивост в общината. Аз ще ви кажа, че сега, в последните зимни дни, аз като кмет на общината почти знам ритъма на троянските фирми, кой кога товари за износ, на кой кога трябва да му бъде почистено пред фирмата, за да може да бъде осигурен достъпа на тировете и за да може спокойно да бъде транспортирана продукцията. Такъв тип взаимоотношения също подпомага цялостния процес на създаване на един добър бизнес климат в общините. Изграждането обаче на магистрала Хемус със сигурност го очаквате, за да подобри още бизнес климат. Очакваме го от много дълги години, с неудовлетворение от това, че във времето магистрала Хемус се отдалечи от Троян. Ние обаче очакваме в по-голяма степен нещо друго. Очакваме едно по-справедливо решение по отношение на финансирането на общинските пътища. Очакваме държавна политика, която да предполага строителство и на магистрали, но и на общински пътища, така че да нямаме общини, които да бъдат в транспортна недостъпност. Проблемът е, че толкова дълго години над републиканските пътища не са строени, че то... Още повече общинските, защото днес ресурса, който влиза в общинските пътища, те са 50% от пътищата на страната, е несравнимо по-малко от този, който отива за републиканска пътна мрежа. Сега, промените в закона за образованието в перспектива как ще се отразят обаче на делегираните бюджети на училищата? Погледа на един кмет винаги ми е било интересен, защото между вижданията на кмета и това, което си представят в министерството, винаги е имало огромни разлики. Тази вечер имам трудна среща. Трудна среща в едно троянско село, в което 8-я клас по силата на новия закон отпада и на практика това, ако не се вземат радикални мерки, би обрекло училището на закриване. В нашата община, за разлика от много други места, в годините и моите предшественици са поддържали тезата, че в малките населени места, в селата, училищата трябва да продължат да имат своя живот. До сега ние сме дофинансирали училищата в малките населени места. С промяната в закона, 8-я клас просто излиза от началните училища. Това означава 1/8 деца по-малко. Ние тръгваме към преструктуриране по силата на закона, без да имаме финансов стандарт и без да имаме стандарт за физическата среда в училищата. Мисля, че закона за училищното образование тръгна без да има нужната подготовка, той да направи така очакваната реформа в образованието. Добре, благодаря ви за този разговор. Дано проблемът с началните училища бъде решен, защото доста тежко ще бъде за деца в ранна възраст, за да се налага да бъдат возени по различни населени места, особено в... Ще бъде тежко и за малките населени места, защото липсата на училища там в голяма степен ще засили регионалните дисбаланси. Добре, благодаря ви за този разговор. Дано наистина се намери решение на този проблем. Хубаво е, когато се правят промени в закона, има малко по-добра координация между местната и централната власт или между местната власт и тези, които предвиждат промените в закона, за да се предвидят и тези тънкости, за които споменава в момента госпожа Михайлова.